Бих искал да ви пусна едно ваше изказване тук, което ми направи впечатление. Той е от последния а, 6 септември. Явор Матеев към Пловдивчани. Дълбок поклон, че държите само български знамена. И тук а, припомням темата за признателността, за това, че дори на 3 март ние, да, ние сме признателни, но пропускаме. Всъщност това беше на 3 март. А, на 3 март. Изнявай. Това е на 3 март. Да. Това е едно от последните изречения, от словото, което произнесък на площада по време на тържествената зря поверка. Да, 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 точно така. И ще ви кажа, що го казах, но свършете с въпроси. Той някакси въпросът ми вече съдържа вашия ще отговор. Ще ви каза, защо го казах. Защото а, се изпълвам с гордост и ми тъчат сълзи, а като виждам, че не само на 3 марта, на, на нашите официални празници хората държат българския флаг в ръката си и го съпреживяват, че са част от великата ни история. Там, на 3 март, примерно в Пловдив, в цялата страна, но ще дам пример с Пловдив, се честват а, няколко мероприятия. Започва се с служба от него високо прозвещенство Пловдивския митрополит Николай в катедралния ни храм. След това се отива на Бонарджика. Бонарджика за повещание е свещено място, където не е само паметника на Алеша, а има мемориал, паметник на руските войни освободители. И там също има ритуал и се чества 3 март. Та там и направи впечатление, че има чужди знамена. Кои? Е, основно руски знамена. И ня... Между другото и на други държави съм виждал, но основно и руски знамена. А преди една-две години имаше и на други държави, свързани с конфликта, който в момента върви войната, която в момента върви заплашва и Европа и света и, и се използва така и, и в едната и в едното направление и в другото направление а, за някакъв вид а, така... пропаганда. пропаганда всеки в а, своя аспект, което на националния празник за мен категорично не е правилно. Но такива подобни знамена аз са били дори... развявани извинявайте, били са развявани и преди войната в Украина. Да, да. Но, но аз не го казвам само Имах предвид, че се развеят и украински знамена. И представете си украинско и руско знаме на националния ни празник. Почва едно противоборство, което е най-малко меко казано уважение към нас, българите. И национал. Нека на този ден България да е преди всичко. Да, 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 да престанем с тия боричкания, че да вкараме и чуждите теми точно на този ден. И за това, и аз дори предните години, на, заря проверката, защото я и така се получава, че слово. Абе, обръщал съм сапел към хората и те са държали винаги само български знамена. Друго не е идвало. Докато на бурнажика си а, позволяват и даже е грозно, грозно беше за мен и обидно. Не плескат, когато се говори за България, плескат, когато се говори за, за други държави. Което унизително. Какви унизително, българи са тие? Да, да. Какви българи са тие? Да, да. И за това, това не го бех предвидил така не, че си пише или чета словата. Аз винаги говоря от сърце и това, каквото ми дое най-вече на момента. И така трябва да бъде. А, но категорично бех решил, че това трябва да го кажа. И преди да завърша, го казах като последно изречение, че благодаря на всички, които в днешния ден държаха в ръцете си български знамена и мислеха първо и преди всичко за България. Е, това са истинските родолюбци. И, и се радвам, че на площада действително имаше хора само с български знамена. Скъпи приятели, за кратко прекъсвам разговора за българската армия, за да ви напомня, ако искате този подкаст да продължи да съществува и да достига до все повече хора, съответно по този начин да вдигаме качество и количество, цъкнете един абонамент, цъкнете една камбанка на канала Чефо и гледайте новите епизоди първи. Благодаря ви, насладете се на остатъка от разговора с генерал майор Явор Матеев. Като един млад човек и родолюбец, веднага мога да ви е, кажа това, което аз чувствам, когато... Видя на 3 март, видеорепортажи от паметника шипка и преброя чуждите знамена, че са някой път два пъти или три пъти повече от българското такова, без да преувеличавам. Повярвайте ми, чувствам се изключително неудобно и дори леко, нихилистично от това. Аз пък ще кажа, по уважение към войните на всички уния народи, деца гинали за нашата свобода. И дори. А може да има хора с двойно гражданство. Може да има хора с такова потекло и така нататък. Родени от майки и бащи от различни народи, за които също да е чест и гордост си държат национален факт. Но не мога да приема. Да се плеска и да се вика възторжено, когато се произнесат само други държави, а да се мълчи, когато се говори за България, или да се вика у и да се свирка, а, когато върви някакъв ритуал и се съобщават или в ритуала участват а, български държавни върхуители. В крайна на краища национален празник е ден. Почита се нещо. Почита се нещо. Само заради почита. Имай уважение към паметта на тия, къде почитаме и към Бога и не го прави. Случвало се и на 6 септември в поводи да се вика и да се свирка, само защото на, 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 на трибуната присъства някой. Но на тъй какво ми е направо впечатление? че тия, които ги организират тия неща, след време се свирка срещу тях. Мене преди две години ми идваше да спра зарята. Сериозно. На косъм бях така, как командвам зарята и всички гледат по телевизията. Да спра и да се обърна към всички уния безравници, които свиркаха по време на като, като, като се свираха като се свираше сигнала, с който се отдаваше почет на, на загиналите. Това е безобразие и безрами. Не може да се поднасят венци и цветя и ти да свиркаш, защото венец е от еди кой си държавен ръководител. Много е дребно. Дребно е естествено. И след време, всичките тия, които стоят за тия организации, съдбата ги обръща също тях. И едното е неправилно, и другото е неправилно. На този ден трябва да запазим уважение, и към историята си, и към нас събите. Има си място, къде, кога и как да се водят тия борби. Боричканите може да са справедливи, правилни, но не е това мястото и времето, генерал, по време на тия ритуали. звучите като страхотен идеалист. Не успя ли тази военна професия със своята сериозност, със, със своята нужда от постоянно командване и изпълняване на команди да притъпи вашия идеализъм? Не, не, категорично категорично а, не може, въпреки, че армията сме много консервативна система. Армията и църквата са двата стълбове на държавността в нашата страна. Така е било през векове, така до ден днешен. И, и, и това според мен в най-голема степен е съхранило държавността. И мисля, че и, до, и, и в момента е така. Особено това, което правим в Полив, ние сме така непоклатими. Армията и църквата. А, и сме консервативни системи. Но въпреки това... Така съм възпитан и така съм се изграждал като личност, че винаги аз лично намирам начин а, да права и да прилагам това, което съм убеден като професионалист в професията, която упражнявам, това, за което ръководя и това, което отговарям. И идеалите, за които, в които вярвам. А, консерватизма и това, че трябва да има един вид заповедоизпълнение. Никога не ме е спирало да намирам начин между всички тия норми и порядки да отстоявам собствената си позиция, собственици въждани до степен до която е било възможно.